Радиоприемница. В радиоприемница днес ще обсъждаме авторското право в фотографията, в визуални продукти въобще, след което ще говорим и за авторството в архитектурата. Първият гост на Радио София в студиото е Евгений Димитров, фотожурналист. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Най-общо казано, какво притежаваме, ако направим снимка? Каква е публичната среда, публичната изразност на този продукт и кога е на лице авторско право? Сега, в юридически план авторското право върху снимката може да възникне по два начина. Значи, когато вие сте фотограф на свободна практика или когато работите по някаква поръчка за снимки, които не са ексклузивни, това е най-често срещания случай, авторското право възниква за вас и си остава завинаги ваше. Тоест, доста трудно и сложно е да го прехвърлите безусловно и изцяло на някой друг. И тогава вие отдавате изцяло само правата за публикация и за ползване на снимката, но продължавате да сте автор. Значи единственото изключение от този случай става, когато човекът, който ви е поръчал снимката или фирмата, която ви е поръчала снимката, ви възлага и изрично записано в договор, с който ви възлага, че авторското право възниква за него с това възлагане. Това става също така, когато възлагането е в рамките на някакъв трудов договор, но също трябва изрично да е записано, че правото възниква за възложителя. Специално в фотографията има възможност и в всъщност повечето, така да кажем, ползвания и достъп до ползване до обекти на авторското право. Има възможност чрез лиценз да се предотстъпи ползване, може да се продаде изцяло авторското право. Доколко се прилага това и всъщност какво е отношението към авторското право в фотографията? Понятието лиценз не е много коректно спрямо българското законодателство, защото това директно се взима превод от различни чуждестранни сайтове. В случая, доколкото знам, в българския правен мир не съществува понятието лиценз, просто отдава се правото за публикуване и за ползване на снимката. Но се запазва собствеността. Да, и освен ако изрично не се спомене, че се отдава цялото авторско право. Там е доста сложен процесът. Като цяло са ограничени до 10 години повечето видове отдавания на права за ползване, така че някой да не може дългосрочно да се ползва и да трябва да се обърне към автора отново тогава, когато трябва. При снимките е доста сложно от гледна точка на това, че те са технологично лесни за крадене, да се изразя така по-грубо. И човекът, който си публикува снимките в интернет, обикновено е изправен пред избора дали те да бъдат хубави и големи, така че хората да ги гледат и да им се радват, но и да могат да ги крадат, или да бъдат малки и с голям воден знак пляснат отгоре, за да не могат да се крадат. Ние в агенция Bullphoto сме... Въпреки, че, извинявам се, че ви прекъсвам, въпреки, че специалният знак не гарантира авторското право, Тъй специалният знак, той е просто графично изображение, което да напомни на ползвателя кой е носителя на авторското право и евентуално, ако в последствие в съда стане дума тази снимка открадната ли е или не, да е ясно, че нарушителя всъщност е знаел, че снимката е на друг собственик на правата. А как се използват снимки в интернет пространство за търговски цели? Богато и разнообразно се използват в... Коректност съществува ли? Относително. Значи все още културата на българина по отношение на използването на чужд авторски продукт фотографски е доста ниска. Съществува общо известната заблуда, щом това е в интернет, значи е моя, или щом му излиза в Google, значи мога да го ползвам. Не може. Човек може да ползва нечия чужда снимка единствено ако има изричното разрешение от носителя на правата върху тази снимка, най-често от нейния автор.
Значи, ние направихме една асоциация на професионалните фотографи, с която се опитваме да помагаме на колегите си, да ги консултираме как всъщност най-добре да уреждат този свой вид отношения. А как се уреждат тези отношения? Има ли, например, така свободни възможности в интернет, пространство, което като цяло създава проблеми, защото не е регулирано? Има една форма на свободен лиценз, която се използва също така и по света, където човек декларира, че предоставя снимката си за свободно ползване, и ако той го е декларирал това нещо под тези условия, тя може да се използва спокойно. Ние, например, в агенцията, когато имаме снимка правена за някакво специално събитие, което искаме тя да стигне до повече хора и да се разпространи, оставаме отключена и изрично отбелязваме отдолу, че във връзка с отразяване на това конкретно събитие, снимката може да бъде използвана без други усложнения, заплащания и ограничения. Къде най-често се появяват така наречени откраднати снимки? Какви? Най-бързо и лесно се краде за уебсайтовете. Информационните уебсайтове, особено малките маргинални сайтове, които нямат възможност или нямат желание да похарчат пари за фотограф или за фотографска агенция. Те предпочитат да бъркнат в Google и да издърпат снимката, докато по-големите и по-сериозни медии и издания предпочитат в общия случай да бъдат с уредени авторски права, просто там културата на тези неща започна да се повишава. Естествено, това е процес, който е и търговски. Тоест, ние няма как да кажем искаме милиони за някаква снимка. Опитваме се да се съобразяваме и с пазара, и предвид на това, че пазарните нива в България като цяло са по-ниски, цените на фотографиите в България все още са ниски в сравнение с тези в други държави. Но при всички случаи на първо време е категорично ясно и необходимо да се знае, че снимки не могат да се ползват без съгласието на автора. Всичко останало е въпрос на уговорка от там нататък. А що се отнася до авторските права в фотография, вие имате ли представителство, което управлява правата? Имате ли така наречените колективни дружества или пък независими такива? Или сами се представлявате и защитавате? Самият характер на ползване на снимките и начина, по който те се публикуват, преминават от медиите, от авторите в медии или в различен вид рекламни продукти, не предполага системата за ползване на колективно управление на авторското право, по начина, по който това е в музиката. Значи там са много индивидуални. Една снимка може да се продава на различни цени, за различни цели, за различни периоди. Тя е много индивидуална и нито един автор не би желал неговите снимки да се унифицират с една и съща цена, като на всички фотографии, да летат по този начин. Тоест, за разлика от музиката, това няма възможност да бъде урегулирано при нас. Ние, както вече казах, създадохме тази асоциация на професионалните фотографи, с която се стремим по някакъв начин да повишим културата на ползване на фотографии юридически коректно и да помагаме и на нашите колеги, а и на потребителите на фотография всъщност да намираме общият интерес във всичко това, което правим, защото пък ако никой не ни купува снимките, ние ще останем само с едното хоби, което също не е лошо, но фотоапаратите струват пари. Драстични нарушения, имате ли такива примери? Драстични нарушения има всеки ден. В момента, в който нашата агенция пусне някое по-екстремно събитие, от което имаме само ние снимка, освен нашите абонати, цъфват минимум поне по 5-6 медии, които са уебсайтове, телевизии, вече вестници по-не го правят това нещо, които взимат снимката, публикуват я, не пишат автора, не заплащат нищо, изобщо, занимаваме се малко и с едно навикване на хората, което не е винаги от приятните занимания, но
В крайна сметка това е явно и част от възпитаването на културата, макар че мисля, че медиацията е най-добрият вариант. Ние говорихме за медиацията, говорихме и т.е. сега с вас за всички детайли в авторството, в фотографията. Стигнахме до културата, така предлагам да завършим нашия разговор. След малко така ще започнем още един разговор с Ghost Architects. Благодаря ви, Евгений Димитров, фотожурналист. Благодаря.